Здравейте. Тук има общо мета. Всички спътни. О, Райан, здравей. Здравей. Си много модерен, къде отиваш? Очилата, слънце ни пече вече, бе. Къде отиваш? Не виждам. Не виждам по слънцето. Тото ми дава сянка. И кажеш това слънцето, защото не грее. Слънцето май не си. Какво? Хайде да отидем при Чичо. Хайде да отидем при... Спря тока. Спря тока. Ако знаеш. Може да седам при тебе. Разбира се, заповядай. Искаш ли рибка? Еми не. Аз... От червоне сега я улових днеска с върдицата. От кога си тук, Чичо? От около 20 минути. Зависи малко. Осветението ще става по-мило. Свечи ми в телевизора малко за ръка. И една бира още ще взема. Не да я поръчам по-рано с вкусно. Добре. Меню. Тони, може ли меню? Да, може би. Добре. Ще изямо очилата, бе, търка. Аз не искам риба. Аз ти предлагам, ако искаш. Няма проблем. Аз няма да ям риба. И ще ям. Проблема е изчистен. Проблема ми е изчистен. Момче ще се притесни, че ми стават проблеми. Чичо, ти си поканял лично като и Тацио. И те разбрах, кажи пак. Ти поканя... Шукито и тати. Който иска да заповяда. Къде? Тук, имам предвид. Май до края на менюто има торти. Последните са тортите, защото искам пица, искам френски варахни каренца. Любимите и каренца. Това са нови яция. Чичо, кажи здравей за влога. Здравей. Здравей. Здравей, Райан. Да. И съм гладен доста и ще почва да видя вратни каренца. Ама не си бил на някаква диета. Ти ми каза, че така ми ди... Нали е с пържени картофи? Не е с пържени. Не е с пържени. С френски е. Да, но... Добре. Не са пържени. Да заговоря с майка ти какво да ти поръчам или ти какво ти поръчаш? Аз какво да си поръчам? Добре, мама да не ми се кара на мен. Няма да се скара. Добре. Той да не е малък. Тя спи. Те? Спи. Ако знаеш. А твоята майка спи ли се лай? Така майка ще ми дойде с косата, ти знаеш ли?
Защо? Защото искам ти не дей да казваш на моята майка. Чули? Пази тайна. Добре, пази тайна, не. Не се най-също. Селай забрави да каже, няма да има подправки. Селай! Тук меню. Ям Леко. лефер и тък викам, Боже Господи, направо колко е това. Какво ще се разрева след малко? Няма да се развали, днеска беше много. Най-горещия ми ден. Направо се разрева. Днеска беше най-горещия ми ден. Кога бе? Селай избравих, няма да имат подправки. Няма да имат подправки без гъби и без лутеница. Ато нямам поправки. Ко? Продъл... Курицата каква да бъде със сос кетчуп, така? Не с друг сос. Гурчица? Не. Майонеза? А ласаби не може. Ласаби и... Ласаби майонеза. Да. Ласаби майонеза искал с знака Каринча. Сигурен си, че искаш ласаби майонеза. От майонеза. Много люта, Раян. Ко? Много е люта. Ласаби майонезата. Майонезата не е люта. Ама, чай сега, ти Ама и с обикновена ласаби. майонеза ли искаш или ласаби? Това така там. Ласаби майонеза ти казал. Добре. Да не ми лучи. Добре, няма да С ласаби да ме лучи. няма да ти лучи, няма. Да сложа очилата. Накрая съм се случила и в неделя ще бъде качен на София блога в канала. Може да го гледате в 14 часа. В неделя, в събота и неделя може да го гледате. Тя ще ми прати видео и някой се носи торта и тук е рожден ден. Това се случва хората. Еми не знам, просто. Тук идват много хора винаги. Покажете. Много път се пробвам да не се разбирам. Чичо, застани ли, Чичо? Глей го. Риба, искаш ли риба? Давам ти веднага риба. Направо е като... Глей го. От цял парки. Даник. Направо е като памук, да знаеш. Като памук е. Да ти много памук. Номер 1 кажи. Що ме заключваш, че? Не знам да се включвала. Служи си, дръпа мъжки се, Много да помага. Сам не хванах с въдицата. Дани, ела го наби. Ела го наби, Ела го наби. Наби го. Няма. Наби го, така. Дай. Глей го. Наби го, дай. Няма. Наби го. Да не сплашиш, бе. Да не сплашиш, бе. Наби го, Дани. Няма. Кажи му, не така, Денис. Сплашиш, бе. Раян? Каринцата си без гъби да са. Без гъби. Без гъби. Аз не обичам гъби. Аз обичам гъби. Без... Да, Тито, обичам те, кажи. Има ти много. Биран, не може. Това е. Това заключиш, че? Какво заключваме? Денис, какво ще бе, Денис? Дай, наби го. Денис, аз ти казвам, тук е ти наби го. Писах на юнал за действие веднага. Намира се на 20 секунди от тях. Леко аз На 25, да. Леко от чупата. Свал. Тото е нищо. 200 лева. Чао, Дани. Че мога да опитам от Да, да ще може, заповядай. Тя е пържена ли е? Да. Много пържена. Малко пържена. Да.
Много яка, знаеш. Номер 1 е. Нали? Номер 1. Като памук е. Номер 1. Вземи си салфетка. Номер 1. Да. Яка, не? Тачка е. Ара? Райан, тачка къде е, бе? В къщи или на работа? На работа. Мога и да случи. Мога да вършва. И чао. Ще се видим в събота. И неделя ще качим влога на София. Чао с водата. Трябва да изпия. Продължаваме с популярната минерална вода. И това меню. И чао. Чао. Чао, хора. И до следващото видео с София.